Voglio una bravica dermata, ora pantheon. Seguida de Imantainska, radio и телефон. Буду да не вникнат гъзичко. Гъзичко, да! И пречо, помоги малко. Гъзичко с сепсифон. Радио, там, аз се забрах, аз думите умирай, аз ги забрах. Аз само този куплет помня. Ами пиня малко повече, да виж как се ти. Айде да четна, давай. Тая, тук, тая. Точко някакви. Да я има. Тя как почнеш? Как почнеш? Боже направи канал. Той има някаква каналка. Бая песница, Ама той това беше на фазата.